Така, хубав въпрос. Боядил съм се черна, но искам сини кичури. Защо никой фризьор не иска да ми ги направи? Значи това е, защото косата ти най-вероятно е супер суха и супер изтощена и едно евентуално изросяване дори на отделни кичури рискува да се скъсат и да паднат. И след това да обвиниш фризьора, че ти е изгорил косата и тя е паднала. Значи процедурата сини кичури върху неизросена коса се случва като първо косата се изроси до много светло и след това се нанесе синьо. Но косата, ако е много тънка, много изтощена, много суха, много боядисвана, особено в черно или червено, е много трудно да бъде запазена здрава, жива и боядисана в синьо. Така че радвай се, че са ти отказали, защото иначе ще си скъсана коса. Айде, чао!